Здравейте хора, аз съм Борисян и днес спрем една кренча. Ние сме тук в гората на Кръса и се играем креничета. Която креница се играе с двете ми сестри, която е едната там с пъртъпата музика, бе. Ето ме. Тук са двете ми, едната там, това сме. Така, границите са до кръста на Параклиса, онзи орех, малко по-нататък. Часовника ми. Да видим колко ти са. Върн! Как че ще падна, бе? Но първо, преди това да изчистиме тук този буклук. А, не бе, Къде е буклука? чанта, няма, къде остави чанта, брат? В чанта, бе. Ето чанта, бе. Браво! Браво! Ето чантата. Бъдете чисто. Правилата са криви. За една минута ние няма да се скрите, бе. Вие няма да се скрите за една минута, бе. Колко? 4, 5. 5 и 15 минути. Търсене. Ой, как да я слушам? Колко минути? Знаеш? Значи 5 минути търсим, така ли? В 5 минути търсим. 5 минути криене, 15 минути. Аз къде се гледам това? Вие двете ли са крити, заедно или? Има ли? Само влизай никъде друга. О, бре! Ще ми казва къде да влизам. Но има. Аз имам малко батерия. Много батери. Общо... 5 минути. Имам 3 минути. Общо 20 минути. Нали 5 такова... Кирка. Очакай 5 минути. Да, нали 15-та минута такова бе? Търся. Да. Да, почвам да търся след 15-та минута. Стана ли? Чакай, аз тогава да пусна 20. Ето с този телефон. Ма нямам батерия, 3%. И аз как да гледам таймера? Лиляна, от твоя телефон ще снимам. И как да гледа таймера? Аз как да гледам това? Добре, аз гледам такова сега. Веднага ще постим и след всеки момент става и 2. И 40... Чакай малко, колко става? 42 трябва да тръгна. Не, 42. И 37 трябва да тръгна. Готови? Пускам ли го? Ама, брата, ние имаме тук 3. Пускам ли таймер? Аз така. Давай. 3, 2, 1, старт! Хора, всеки ти имам идея. Се гледам тук надолу, за да мога да записвам себе си. Тесоте е и 2 още. Къде са? Заложих 5 минути. Не седя така на едно място. Ето не съм на място. Все пак. Но ме кефе. И 3, супер. Аз вече мога да си ги някаква, така след те се скриха до някаква степен. Не ги чувам. Колко време? Още малко. 34. Трябва да си видя мега ката.
Крайницата са върти около... Мисля, тя крайницата е за тримата по един рунд си изиграем и да. И се видим. След това се провезе влога да са 40-50. Се кача днеска 2 клипа, който е супер. Утре се кача 3, който е още по-супер. Реално, така като качвам повече клипове, така се събира много повече хора, гледания и абонати. Но аз като не качвам много често, тя че нещо ги гледам пиян, така да е заспал. Колко време стана? И 5. Всеки момент тръгваме. 2 минути още. Да, 2 минути тръгваме, гайс. Намираме ги. След това аз ще се крия. Някой ще търси. Тук терена го познавам много добре. Съхрача колкото си искам. Терена го познавам много добре, което е супер. Още по-супер. Тая чанта, какво ми пречи тук сега? Скрий се, бе. Една минута хора. Една минута тръгваме. Ще ги намериме. Намираме ги. Опа, пак разкрих от чантата. Намираме ги и финишираме. След това крием се и печелиме. Да, защото малко трудно и те знаят терена. Още малко. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Така хора, тръгнахме. Ето и 7. От слънцето няма да видите, ама 7. Тръгвам към ореха първо, за да потърся. Ей така. От тук така да го намерите. И след това към там. Вариме. Късмет да ми пожелавам си късмет да ги намеря и да спечеля естествено. Извинете. Се събра на ударен, че не тръгнаха надолу към Параклис, ама няма значение, се събра на ударен. Сега, идваме тук, да проверим дали има някой. Върна камерата, за да гледа. Лиляна! Тук ли е какачи? Си ми найда! Опа, клон. По-леко. Да. Тук имахме право. Да. Съм до това. Да, отгореха малко по-нататък казах. От малко по-нататък казах отгореха. Не казвам да не. Ето, намерена е. Ще отиваме. 11 минути. Дай ми ще таймера да гледам. Ето. Аз няма да броя още. В смисъл? Ти в клипа не си броял? Не искам. Няма не идеи. Сега хора се намери местона. Ами Ляно казахме 3 рунда. Няма не идеи. Ще броиш? Заключвам това iPhone. При нея! Да тук, да не е под масите. Не е под масите, май да няма. Чакай. Колко букуки има тук. Аз се найдеша. Отиваме към Параклиса. Който... Светлана! Ето да я показа.
Леле, че колко съм добър. Между другото, Дарко виках. По принцип си виках и те да тръгна към това. Към тука, към Пераклиса. От е по-близко. Да тръгнаха натам. Сега разберете се, кое се го... Да, ама не че идвам. Първия. Значи Ляна. Не искам Няма, не искаме Ляна 3 рунда. Оп. Ма след това ти се бориш. Да, по всеки път. Аз искам да играя. Няма да си играеш. Не искам. Си играеш? Не, дай да броя. Добре, хайде. О, да. А да снимам? Няма да снимаш. Аз как си съм снимал? А, така. Вземи си таймера. Брат, какво е да Нямам. Аз нямам таймер. Снимам от моят телефон и после си го пратя. Добре. Същото право лече. 0-1-1. А, така. Каза си паролата. Тя дори не го е спряла. Не спри го. Не, аз го спрях току-що. Анулирай го. Една! Стой, бе! 3, 2, 1, старт! Къде се гледате късно нас? Трябва да им някъде, където да не намери. Аз видях как бях гледал отдолу гледах, а тя гледала и минах така. Гледам настрани, който е пипо, нали, към направо гледам. И се скри се ти тук. Ти се скри тук, аз си да по-да долу. Как няма да се намери, вие си се опълните. Добре, аз съм пълните. Долу. Гайс, ако не ме намери, аз съм буквално, там е тя. Там аз съм тук в едни. И ако не ме намери, аз съм се седна тук. Супът са клоните. Ей тук, гледайте, помните ли къде намерих сестра ми? Ей тук. Ей така. Тя е там. Аз се гледам. Тук си оставам телефона. Перфектно ми е председател. И ми е председател. Тихо, я мълча. Ако не ма намери. Абонирайте се за канала Скамбанк. Две минути, guys. 2 минути. Супер! Пръска, нали? Пръска си, да, не мога да го взема. Аз се скреса на конче. 1 минута и 18 секунди. Тя май няма да ме намери тук. Много някаква змия, че има страх. Съм бързо да бегам. Сега ме тръгва. Търси. Секунди, гайс.
Мамка ме намерила. Чай да излезна. Вай! Къде бях се наврял? Ей тук, хора. Ей тук се бях наврял. Какво имаш, браво? Дай надолу муиш. Виж? Ти реално границата наркъде си, чай малко. Погледни малко. Те границата си е така, където беше ти, първи където намерих. И ти обикаля така, виж. Прати така. Към Браклиса. Хвана ли? Няма бе. Не. Това е чанта, бе. Някой е свалил чанта. Те да вие къде вие стас. И там е някъде. И там. Там някъде. Де факто, не знам точно, но... Ето, там, ето. Сте, помагай. Точно и там. Аляна, ей там, гледайте. Чадна съм се връглиsto място. Седим. Яно, нали дай, че му иди чак до кръста? Не знам. Колко? Вай! Май някой ще бие. Му иди ли чак до кръста? На много добро скриваш се явно. А? Има таймер. Май. Да, iPhone е в нея. iPhone ти. Много добро скриварите се намеря обаче. Проверя там. Окей. Пак проверяваме. Няма да намери, ама нищо. А? Не знам. И да не е кръста. Виж, замърсяват природата, хора. Това го намерих и тук. Намерих тук. Пали тази кутия, че замърсяват природата, хората. Не замърсявайте природата, не е хубаво. Тук е чист въздух, хубавичко е. Приятно е. Слънчево, полянка и така нататък. Не, няма. То трябва да не намериш. Или да свърши времето. И да не идет кръста, бе. Не знам, бе. Не е тук. Аз да скрих там в куните, тя изчезна. Не знам. Вай, май ста загубиш. Май ста загубиш. Много добър български. Ей, от тези кони ми влезаха пръчки.
Бе, хора, тук сега се разкарвам и намерих това място, че има много паднали клоне по дървета, нали, клони. И тук гледайте какво хубаво място намерих, как мога да се скрия. Ако знаех, гайс, ако знаех, чакай да направя, чакай да се скрия тук. Ще ви оставя малко тъй да се довърда, че ми се отвързах панталона. Бях да искам. Какво бе, можеш да намериш ли бе? Не ли намери бе? Как бе? Аз не мога да намери. Колко време има? Изкрести се да видиш колко има. Отказва ли са? О, отказа се! О, отказа се! О, отказа се! Къде си го и ти? Виктори! Виктори! Човек, не знам къде е била! Чата засипа! Покажи къде съм била! Соно, сега ти търсиш? Ами... От 3 рунда си играем, няма да играем повече. 3 рунда по един рунд и спирам клипа. От става много дълъг, застои. Дойде ти къде има... Има тях. Ма виж, гледай ста долу. Знам, че има всякъде хора, аз видях си мина през мен. Не видях. Леле, минала си. Да, мина през мен. Ти видя ли къде я скрих? Да, В клонете. знам. Има намери много бързо, ама че се няма да намериш. Аз ти казах, че ще намери по-бързо. Не, какво да направя? Се няма да ме намериш. Бях до Христо. Не беше много близко до мене. Не беше ли чак толкова? Ти знаеш къде е? Не, аз виж. Дали влизах в храстите? Не, той не знаеш къде е. Аз бях с гръб. Той каза да отидем надолу. Аз не знам къде се скрия. После няма да играем? Той ми каза, Път, нали? Да. той ми каза само да тръгне надолу и той не му видя къде е хора. Са влизах вътре. Точно пред мене. Аз обиколих цялата ми вила, бе. Местих се. Питай, бати, цялата вила обиколих. Шумях и броях секундите. Шумях със съвестта. Ето, готова ли си да бъдеш ти? Биш ти. Ама аз съставям. Доколко трябва да... И 5 минути. Ама се обърне, отвориш очи. Аз надолу ще гледам. Да, тя както правих аз. Това е паднало, бе. Ти съм като тебе, Нано. Да, няма. Къде ще ти иска с... Ти си таймера. Ама... Тя се приготвя. 3. Какой? Андики, готов ли? Оф, не бе. Ето! Да. Само е тук. 3, 2, 1, старт! Хора, бъдеме. Нека тук се скрия, за да ме намерят много лесно. О, намерих място пък. Това път съм на едно дърво и късмет да не ме намери. Мога се намеря в дърветата. Това си ми е много добро скрепали се тук без другото. Има буркани, чипени буркани. И така, ох. Ох, работих се. Не, много сума. Ето тук съм вече, край. Не мърда по тука. То ега си дървото. Бързи поничи. Да се... Има тръни, аз съм седнал на тръните, брат. Как му боцка това? Сигурно сега какво му боцка, то било някакъв трън. Тя ти отиде ми кръка.
Дано не ми е побил панталона ти. Пазен ми е. Реално не знам колко време остава. Но остава малко време. Сега си пренета поне. Няма го спирам. Яко се изчапах. След малко като свършим границата, се измия тук на чешмата, която допуках. Ако съм я показал на нея. Доста топличко между другото. Би трябвало всеки момент да отпочне да търси. Дано няма намери. Поне тази граница да спечеля. Абонирайте се, лайквайте, шервайте, нали, споделяйте и така нататък. Всеки момент тръгва да търси, тя го казва. Едно, старт. Чуваме, много тихо, защото съм далеч. Буквално хвана се за тук, тя два такова корена и сидя. Ничето не надолу. Ето. Много се спечеля, много се спечеля. Вече ме страх и краката ми изтръпнаха. Още ма бочка трените, като малко се наклоня. И вятъра духа по-силно. Идва. О, шит, намери ма! Не видях да гледа, смисъл. Бях се скрил. Аз просто бях надолу с главата, когато тръгнахте. И когато видях 16 и си вдигнах главата. Видях, че чух някакви стъпки на параклиса и чух някакви стъпки към тука. Аз се разделих с Лилян, защото тя ви казва върна някъде. Еми хора, Това беше това беше от клипа. Чао и до нови срещи!